И сега имам удоволствието да дам думата на Мария Йорданова, която ще ви представи първата част от изследването. Благодаря на Димитър Марков. Наистина за мен е удоволствие да представя резултатите от това изследване, което условно сме озаглавили задържането по стража и алтернативните мерки през погледа на практикуващите, иначе е доста по-дълго. Направо преминавам към представянето. Няколко думи за методологията и параметрите на проучването. Както и Димитър спомена, бяха интервюирани съдии и прокурори с опит в сферата на прилагането на задържането под стража, също и други експерти по темата. В тази група сме включили наказателни адвокати, представители на международни организации, на неправителствени организации, на академичната общност, с поглед както върху националните, така и върху международните аспекти на проблема. 49 са интервюираните, точно. Идеята беше да са 50, но един не достигна в 14 държави членки. Виждате кои са. България сред държавите. Да не ги прочитам да губя време. Но поне от включените държави виждате, че това са доста различни държави членки на Европейския съюз, различна правна култура и традиция и с различна наказателна политика и динамика на наказателната практика. От 1 до 5 интервюта се проведаха в държави. Мисля, че в България бяха 5, така че ние сме сред водещите. Но именно поради това различие в броя на интервютата е трудно да се направи сравнение по обективни критерии. Но и в крайна сметка сравнението не беше първостепенна цел на нашето проучване, което се проведе чрез метода на полуструктурирани интервюта. Като интервюиращия интервюираше лицата от своята държава на майчиния език, а чужденците на английски. Аз съм интервюирала един полски магистрат на английски, останалите бяха от България. Полуструктурирани защо? Защото нямахме задължителен стриктен въпросник, те общи теми и въпроси за интервютата с общи насоки, използвани при всички интервюта. Едни интервюирани имаха повече информация и мнения по едни въпроси, други по други, трети поставяха допълнителни въпроси, така че наистина се получи едно доста богато изследване. Като единственото съжаление по време на провеждането му беше, че заради пандемията почти всички интервюта трябваше да бъдат проведени или по телефона, или чрез видеоконференция. Много малко, лице в лице. Аз лично само едно интервю с български магистрат лице в лице проведех. Но така, всички тези мнения и виждания, идеи, предложения или критики бяха обобщени в един голям доклад. И аз ще представя резултатите от проучването от това, което е включено в доклада. Една малка част, разбира се, защото, както казах, макар и при само 49 интервюирани, имаше много фактология, много данни, много мнения, но доклада има няколко основни части. Той представя вижданията за практиката на задържането под стража. За кратко с по-нататък ще използвам само задържане, но правя оговорката, че имаме предвид задържане под стража, което дори на английски е pre-trial detention, досъдебно задържане и така се използва в повечето от останалите страни, но в България следваме нашата терминология по закона. Така, значи практиката на задържането и на прилагането или неприлагането на алтернативни мерки. Важен фокус в доклада действително е върху алтернативните мерки. Аз ще се спра по-късно на тях. Димитър също ще представи практики, клонящи към добри на тази тема. Също така в доклада е обърнато внимание на някои съвременни инструменти, които съпътстват главно приложението на алтернативни мерки, като Европейската заповед за наблюдение и електронния мониторинг. И в заключение са обобщени редица препоръки за прилагането на задържането по стража, но и за по-интензивно използване на алтернативите във всички случаи, в които това е възможно. Започваме с оценките за прилагането на задържането. Така,
За мнозинството от съдиите и прокурорите тезата е, че няма прекомерно прилагане на задържането, независимо от различни представи в обществените нагласи и в общественото мнение, а че се прилага само при необходимост. Разбира се, колкото интервюирани, толкова различни дефиниции за необходимостта срещнахме. Няма да се спирам на това, защото все пак е частен въпрос, но две основни така имаше преобладаващи мнения. За една част от интервюираните задържането наистина е или трябва да бъде крайна мярка, и то само спрямо тези, които представляват висока обществена опасност. На това мнение беше и български съдия. Румънски съдия смята, че това е изключителна мярка. По-нататък ще видим как се съпоставят тези мнения с данните. Така, една друга група пък акцентират главно на приоритета на презумпцията за невиновност, на правото на свобода. Разбира се, поддържат изключителния характер на задържането и, например, ирландските представители, както и някои други интервюирани, отдават предпочитание на алтернативните мерки, сред които паричната гаранция. Прави впечатление, че във всички държави, участващи в проучването, адвокатите и другите правни експерти извън магистратурата са почти единодушни в това, че в техните държави задържането по стража се използва, се прилага прекомерно. И зададахме въпроса, все пак, който искаше беше свободен да отговори, дали разширено или ограничително се прилага задържането по стража, което е продължение на предишните най-общо представени оценки. Така беше единодушно споделено мнението, макар че държавите са на различна степен на водене на статистики, но че все пак няма подробни данни в държавите, което допълнително затруднява сравнителното изследване. Освен, че нашия метод на проучване също не го позволява в по-висока степен. Други споделиха, че наистина статистики се водят, но се установи, че критериите, по които се водят статистиките, са твърде различни. В някои държави задържане се води до окончателната присъда. До тогава се отчита мярката като задържане под стража. В други държави до осъждането на първа инстанция. И има и други междинни критерии. В някои държави официално, доколкото има статистика, има нисък дял на задържане и това се обяснява на зададените въпроси. Интервюираните отговориха, че да, има много голям брой задържания от една страна, но от друга сроковете са кратки и затова като цяло дела е по-нисък, докато в други държави тези срокове са дълги. Повечето мнения бяха съвпадащи по отношение на това, че мярката задържане под стража се прилага почти във всички случаи, когато за подозрените или обвиняемите са чужденци. По-нататък ще стане дума защо това е така. И тъй, поради липсата на статистики по единни критерии, поради липсата на достатъчна представителност в нашето проучване, в доклада е възприето да се направи едно сравнение на оценките на интервюираните с данните от годишната наказателна статистика на Съвета на Европа, позната като Space 1, по данни от 2020 година относно дела на задържаните, на задържанията спрямо общия размер на затворническата популация по държави. Какви са резултатите от това сравнение? В първата група съм обединила държавите, в които дела е близък до средноевропейския, възприет за 2020 година като 22,5. В тези страни, които имат такъв нисък, имат по-нисък или близък до средноевропейския дял, оценките на интервюираните в изброените държави са за това, че в техните държави наистина задържането се прилага ограничително, ограничено. Така в Ирландия, за която стана дума преди малко,
тъй като ирландския съдия абсолютно категорично отдаваше приоритет на парижната гаранция, 16,8% е доста под средно европейския дял, но интервюираните от тази държава все пак отчитат с безпокойство по техните стандарти, че има известно покачване на броя на задържанията. В Румъния е малко над средния дял и мненията на магистратите и експертите от тази държава са, че се прилага ограничено. В една група са Словения, Полша, България, с стойности близки до средния европейски дял. И главно магистратите приемат, че задържането се прилага стриктно при наличие на законно установени предпоставки като крайна мярка. Но българските участници примерно изказаха мнение, че въпреки това би могло да се мисли за още по-голямо ограничаване в прилагането на задържането. Испания е близо до средноевропейския процент и може би така единствено категорично се наложи от интервютата оценката, че в тази държава задържането се прилага за много сериозни случаи, главно свързани с наркотици, домашно насилие и непрекъснато се наблюдава тенденция към намаляване на продължителността на срока на задържането. В другата група на сравнените резултати попадат държави, в които вижданията не винаги съвпадат с дела. Тоест, в някои държави има доста голямо разминаване, докато в други оценките за по-висок дял съвпадат с това, че имаме разширително прилагане. В Португалия, може би така, при много нисък дял и тенденция към балансирано прилагане, интервюираните дадаха оценка, че се прилага разширително и обясниха това с изключително дългите срокове на продължаване на задържането. В Австрия е около средния дял, но там интервюираните посочиха разширено прилагане поради това, че във всички случаи, когато чужденци са обвиняеми, се прилага задържане. Което казахме, че е почти всеобща практика, но техните експерти така го отчитат. В Швеция, с един от ниските дялове, се отчита голям брой случаи и дълга продължителност на задържане. Тоест няма някаква закономерност между средния дял и оценките, много често, разбира се, изградени върху личния опит и субективното виждане. В Германия дела е изключително нисък, както виждате също, 16,3%, но интервюираните там сякаш изразиха известно недоволство от това, че винаги, когато прокуратурата поиска, съда потвърждава мярката и това създава възприятие за много широко прилагане на задържането. В Белгия и Италия, които са с високи рейтове, с високи дялове, оценката съвпада в този случай, че отчита се, че се прилага твърде масово и специално в Италия, особено масово към чужденци и към бездомни лица. Зададахме и въпроса при това положение и все пак при това разнообразие от отговори, задържането предпочитана мярка ли е пред алтернативите? И така се сблъскахме с различни становища. Обобщила съм ги по професии, защото така върват и отговорите. Съдиите и прокурорите, едни от тях предпочитат задържането. Това е изключително ясно беше казано в някои интервюта, тъй като това е най-сигурният механизъм и превентивен механизъм, да не се укрие извършителя, да не извърши друго престъпление, да е на разположение за процеса, да не се бави процеса и така нататък. Докато други от тях държат, че трябва да се прилага, както вече споменах, само при необходимост, все едно какво влагат в това понятие и при наличие на законно установените предпоставки, които са налице във всяка държава и са сходни, между другото. Общото между всички интервюирани съдии и прокурори е, че почти всички признават, че много рядко се прави оценка за възможните отрицателни последици за задържание и неговите близки. Така, докато за разлика от съдиите и прокурорите, адвокатите и някои от съдиите и прокурорите, така преобладава сред тях мнението, че задържането противоречи на презумпцията за невиновност, за която си говорихме целия преди обяд, и поради това задържането трябва да се прилага много рестриктивно и само за тежки престъпления.
И пак нещо, за което стана дума преди обяд от друга гледна точка. Какви са причините за задържането и неговото разширено прилагане? Разбира се, всеки интервюиран посочи някакви причини или всички тези, които аз тук съм включила в различна степен според своите виждания и опит. Но ако могат да се обобщат, в три групи това са натиск от страна на медиите, общественото мнение, за което стана дума преди обяд от моите колеги, политически приоритети, който е сходно с първата причина, и за много съдии и прокурори това е риска от възможна предполагаема неефективност на алтернативните мерки, при които може да се стигне до избягване на наказателна отговорност или до забавяне, осуетяване на процеса. Така, на въпроса как може да се ограничи прилагането на задържането, отговорите могат да се обобщат в две главни групи. Едната е да се събира допълнителна информация за подозряното или обвиняемото лице, извън събраната информация от полицията, когато се решава въпроса за мярката. Същевременно обаче всички, които се обединиха около този отговор, виждат трудности, предвид кратките срокове за вземане на решение, да се намерят надеждни източници, да се провери получената информация и така нататък. Но все пак имаше редица предложения в посока да се търсят сред различните източници на тази допълнителна информация, да се включат адвокатите на обвиняемия, пробационни социални служби, граждански организации, които са авторизирани да представят социални доклади, каквито има в Нидерландия, Германия, Румъния и така нататък. И логично пак всички бяха единодушни, че най-трудно се събира информация за чужденци и за бездомни хора. В първия случай особено беше подчертана липсата на достатъчни канали за информация между държавите в трансграничните случаи. Малко по-нататък за това ще стане дума от друга гледна точка. Една част от интервюираните, само една част, поставиха въпроса, че е необходимо да се ограничи дискрецията при вземане на решение за постановяване на мярка. Така, повечето съдии и прокурори приемат, че няма голям простор за дискреция, че няма дискреция, когато има необходимост и са на лице законно установените предпоставки, но също в рамките на нашето изследване стана ясно, че по време на COVID-19, когато дела на престъпността спада обективно, има нарастване на задържанията. Това някои от интервюираните го обясняваха именно с широката дискреция при вземане на решение за налагане на мярка. Няколко думи само за това какво обхваща и как трябва да как се използва всъщност фактически в момента допълнителната информация. В повечето страни казаха интервюираните, че задължително се събира информация за предишни престъпления и осъждания. В други по-широк е обхвата на тази информация и тя обхваща трудовия статус, семейното положение, здравното състояние, жилищните условия, лечението и така нататък. И в голям брой от случаите се потвърди необходимостта, доколкото е събрана такава информация, тя да бъде всестранно оценена. Не само с оглед на риска от укриване на възможния извършител, от извършване на нови престъпления, но и да се взема предвид това, за което стана дума, че се недооценява потенциалното въздействие на задържането върху задържаното лице, неговия близък кръг, неговото семейство. Единодушни бяха интервюираните, че допълнителната информация играе важна роля, много по-голяма роля в случая на подозрение за извършени престъпления от непълнолетни, а също така и че по-често се събира такава информация и тя се оценява и използва, когато се прави преглед на вече наложено наказание с цел или съкращаване на срока на задържане, или по-ранно освобождаване, или замяната му с алтернативна мярка. И стигам до темата алтернативни мерки, разглеждани като или като алтернатива на задържането, или като алтернативен път за изпълнение на задържането му. Това е в контекста на оценките на интервюираните. Така, за
Алтернативните мерки все още се прилагат ограничено, дори в развити европейски държави, като Австрия, Германия, Нидерландия, Швеция и други, но това е по оценка на интервюираните. Както казах, нямаме много надеждни обективни критерии как се съпоставяме ние с тях в това отношение. Така, причините в тези страни, и не само в тези, в почти всички страни от изследването за ограниченото прилагане на алтернативните мерки, вече в една или друга форма споменах, това са съмненията на магистратите в ефективността на тези мерки срещу предполагаемите рискове. И особено това важи в техните оценки за по-тежките, по-сериозните престъпления. В някои държави, сред които България, беше споменато, че тези мерки все още се прилагат ограничено поради недостиг на ресурси, за да могат да бъдат надеждно приложени. Фактор за ограниченото прилагане са и недостатъчните знания за предимствата на тези мерки, за това, че те са по-евтини, че с много по-малко негативни последици за подозрените, че това е начин да се съкрати или ограничи задържането и да се намали затворническата популация, не на последно място и така нататък. Като друга причина, в редица страни беше посочена липсата на добре функционираща система за правна помощ. Дори когато такава има изградена, точно на тази фаза от производството се смята, че недостатъчно се използват механизмите на тази или на тези системи. И отново, това, което стана дума при задържането, има значение и тук. Публичният натиск в полза на задържането естествено намалява желанието за прилагане на алтернативни мерки понякога, за да се отговори на тези обществени очаквания. Така, няколко страни обаче дадаха оценка, че в тези страни се прилага все повече алтернативни мерки и смятат, че това дава много възможности, особено при наличието на определени условия, да се преминава към алтернативни мерки при добро поведение на задържание, ако има на лице по-голям избор от алтернативни мерки, които да могат да се определят за конкретния случай, тъй като всеки случай наистина е индивидуален. Както извършителя, предполагаемия извършител, така и извършеното деяние. Все пак една малка част от интервюираните смятаха, че са необходими нови алтернативни мерки и разширяване на електронния мониторинг, въвличане на други актьори, като социалните служби, но за една голяма част такива нови мерки не са необходими, тъй като не са достатъчно овладени дори съществуващите сега. Тук виждате, известни са, те съществуват в един или друг вид и в България, най-често прилаганите алтернативи, подписка, домашен арест. За домашния арест само искам да спомена, че според някои интервюирани, не от България, тази мярка би трябвало да се приравни на задържането и да се прилага често, но при ефективен електронен мониторинг, за който ще спомена след малко. Особеното е, че от 14 държави, участващи в проучването, само в Полша липсва мярката домашен арест. Паричната гаранция, поне видно от оценките на интервюираните, се прилага в малко държави. В Нидерландия сякаш оценките бяха за най-широко прилагане, при това често срещу граждани на Европейския съюз. В Ирландия вече мисля, че два пъти споменах, те дават пълен приоритет на тази мярка, но смятат, но поради това, че сумите, които се определят там, са много високи и много малко заподозрени, могат да си ги позволят, част от интервюираните от Ирландия оценяват, че това дори при тях не е алтернативна мярка. С по-висока степен на принуда, да кажем. България и Полша беше споменато нещо еднакво, че много често сумите за гаранция се събират от роднини и близки. И така поне в някои интерпретации беше оценено, че този фактор действа допълнително възпрепятстващо, за да не се отрази отрицателно на тези, които са събрали парите за гаранцията. Тъй като, нали, при неспазване тя се задържа. Така, и ще обърна накратко внимание върху два инструмента.
електронния мониторинг и Европейската заповед за надзор. Повече от половината интервюирани дадаха положителна оценка на електронния мониторинг. Една пета бяха скептични в използването му в досъдебното производство, а останалите споделиха, че нямат представа и не могат да преценят предимствата и недостатъците. Почти всички изтъкнаха пък ограничени знания, особено в сферата на GPS наблюденията. Мнозинството от интервюираните свързваха електронния мониторинг с прилагането му при някои алтернативни мерки, като домашния арест, задължение за ненапускане на дома, други с забрана да се посещават определени места, каквато мярка съществува в Нидерландия и се прилага там, но се смята, че би могло да се разшири. Този нов инструмент в Португалия се използва обаче много активно в досъдебното производство, въпреки че една пета от интервюираните от другите държави бяха скептични за това. За България, откровенно казано, нямаше мнение. Всички интервюирани смятаха, че е много полезно, но нямаха още опит и практика с това. Затова казваха, скоро е въведен, трябва да се види, предстои да се види. И в Италия и в Румъния също беше позитивно отношението към този инструмент, но се сподели, че поради липсата на технически възможности няма още опит в тази сфера. Тук вече стана многократно дума, само с 2-3 думи за основните предимства, че така се избягва по-скъпото задържане, за подозрение остава със семейството си, продължава да работи, не се откъсва от социалната си среда. Тези технически способи, сред които гривни и друго техническо наблюдение, позволяват непрестанно, денонощно наблюдение, но точно това е свързано и с една от негативните страни, с известно риск, и то не малък, за нарушаване на основните права на наблюдавания, но не само неговите, на хората, които са свързани с него, защото неизменно при едно такова наблюдение попадат и контактите му. Така, другата негативна страна, на която обръщаха внимание често интервюираните, беше, че при риск от неизпълнение се връщаме към задържането, отново преминаваме към задържане и това се обяснява факта, че например в някои държави, въпреки че широко се използва електронния мониторинг, има голям брой задържани, помните процента на Белгия, той беше към 36-37, доста над европейския дял. В Австрия на този инструмент технически се гледа като алтернативен път за изпълнение на задържането. Тоест мярката е задържане, но чрез електронен мониторинг лицето не е задържано ефективно, а се наблюдава. Но те така споменаха, че се използва не толкова в досъдебното производство, а най-вероятно когато мярката е лишаване от свобода, но се изпълнява при определени условия на наблюдение. Така, от Ирландия пак бяха иновативни, както с вида гаранция, която е алтернатива, но не е алтернатива. Те прилагат алтернатива на електронния мониторинг, което смятат, че има по-малко негативни ефекти. Това е наблюдение чрез мобилни телефони. Аз лично не знам какво точно значи това, но предполагам, че е някакъв вид GPS, но само предполагам. И съвсем накрая да кажа няколко думи за Европейската заповед за надзор, която е въведена още 2009 година с едно рамково решение на съвета. България транспонирана чак 2016, 4 години след срока за транспониране и до ден днешен поне интервюираните от мен лица нямаха опит в прилагането на този инструмент. И смятаха, че е много интересен, но не можаха да споделят своя опит. Докато други, които малко или много имат опит в това, споделиха, че това е много подходящ инструмент за прилагане на следните алтернативни мерки. Подписка, парична гаранция, задължение за лечение, например на зависимост от наркотици, задължение за съобщаване на промяна на адреса, забрана за посещение на определени места, за среща с определени хора, при задържане на паспорта и така нататък. Предимствата са долу-горе сходни като при предишния инструмент.
позволява да се избегне или съкрати срока на задържане. Едно голямо предимство при трансграничната престъпност е, че задържания, ако спрямо него има издадена такава заповед и тя е приета от съответната държава, друга държава членка, обвиняемите могат да чакат процеса в страната си и това дава предимства, включително и по отношение на еднаквото третиране на чужденците с останалите граждани. Но пак всеобщо беше мнението, дори в държавите с известен опит в това, че липсва достатъчно опит, знание, обучение. От някои държави пък изразиха или обясниха наличието на скептицизъм с това, че има известна инерция, нежелание за промяна или предпочитания към други инструменти, казах вече, с мобилните телефони в Ирландия. И отново същите опасения, както изобщо при алтернативните мерки за забавяне на производство, за осуетяване на наказателната отговорност и така нататък. От всички тези аргументи на мен ми се стори интересен още един. Наистина обективни трудности за прилагането на този инструмент при явно поради мобилността в Европейския съюз съвсем не са рядко с тези случаи, не са изключение, че при трансгранични случаи, когато гражданин на една държава членка работи в друга държава членка, е извършил нарушение в трета. И вече е много трудно да се използва тази заповед, да се проследи лицето и да бъде на разположение за самия процес. Относно препоръките, наистина пак за те са в посока за повече разяснения, за стимулиране на сътрудничеството между държавите и не на последно, на много важно място е да се осигури достъп до необходимата информация в отделните държави и беше изказано многократно предложението за обособяване, за създаване по-точно на централни институции във всяка една от тези държави, в които няма, в подкрепа на съдебната власт, по трансгранични случаи, не само на съдебната власт и на адвокатите, по трансгранични случаи за създаване на база данни по случаи на Европейската заповед за надзор, дори общи обучения и курсове. И относно осигуряването на информация и такъв централен орган, ще дам само пример в Нидерландия, има международно бюро, за което отзивите са много добри. Прокурори и съдии търсят там и намират информация, съдействие, международни контакти. И това подобрява много сътрудничеството и прилагането на новите модерни инструменти. Необходимостта от допълнителни ресурси, разбира се, беше изтъкнат отново и нещо, което по отношение на България е важно, мерки за укрепване на взаимното доверие. И беше даден пример с Европейската заповед за арест. Един инструмент, който доста по-отдавна се прилага и съществува, но знаете, че по отношение на България нерядко е отказван, тъй като трябва да се изпълни в български затвор, вече е всеизвестна практиката на България с лошите условия в затворите. Тоест риска при новите инструменти е подобен. Ако нямаме развита инфраструктура за приложението им. Само няколко думи, защото Митко ще има отделна презентация за алтернативните мерки и практиките по тяхното прилагане. Обобщила съм ги по моето виждане според важност. Повечето от интервюираните, които бяха за разширяване на алтернативните, казаха да, но трябва да се избира мярка подходяща за всеки конкретен случай, трябва да се събира информация, за да се вземе подходящо решение, както вече казах, при всичките трудности съпътстващи този процес. Също нещо много важно, което адвокатите изтъкнаха, интервюираните адвокати, е, че когато бъде отказано да се наложи при поискване, бъде отказано да се наложи алтернативна мярка, винаги трябва да се прилага обосновано обяснение защо. Защо се отказва прилагането на тази мярка и защо се предпочита задържането. Всеобщо беше мнението, че за дребни престъпления, разбира се, трябва да се прилагат алтернативи с всички възможности от това. За някои от тях стана дума, за някои не бях споменала, като
Предлага се да има повече оборудвани апартаменти с възможности за осъществяване на надзор, за да може този механизъм да се прилага. Предварителна пробация и настаняване в приемни центрове, на неправителствени организации, където те поддържат такива, на Червения кръст и, разбира се, по-масово приложение на новите електронни инструменти, електронно наблюдение и Европейска заповед за надзор. Последно мисля, че е това по отношение на чужденците, тъй като многократно ги споменахме, че спрямо тях се прилага задържане, че не се третират еднакво и така нататък. Още нещо беше споменато, което мисля, че пропуснах, но тук при препоръките много често чужденците се третират като хомогенна група, като еднакви. По отношение на препоръките все пак се предлага да се отчитат различията в техния статус, което има значение за налагане на алтернативни мерки с оглед проследяване на изпълнението им. Дали са граждани на Европейския съюз и участват в общата информационна система, дали са на трети държави, дали са туристи, мигранти, бежанци и така нататък. Всичко това има значение при определяне на конкретната мярка. Много важно, също така беше тъкнато, като много важно, че е необходимо непременно да се информират чужденците и техните адвокати за възможността да се налагат алтернативни мерки и по отношение на тях. И във връзка с това, нещо, което в България по отношение на определена група чужденци е все още много затруднително, преводаческите услуги. Тоест, необходимо е да се подобрят рязко преводаческите услуги, за да могат останалите препоръки да се вземат предвид и достъпа до правна помощ, до компетентна правна помощ, за гарантиране на процесуалните права изобщо на обвиняемите, но и в подкрепа на искането за налагане на алтернативи. Това искане, естествено, идва от самия обвиняем или неговия адвокат. Предложение за обучение отново, също за редовно публикуване на успешни примери от практиката, за които по-късно ще говори моя колега. И с това аз приключвам. Мисля, че доста продължих, за което се извинявам. Така неочаквано свърших, но в крайна сметка, когато с препоръки се завършва, винаги е добре, защото имаме надежда, че някои от тях ще бъдат изпълнени. Благодаря ви за вниманието.